Отделението е първото и за момента единственото в България. Той работи в областта на клиничната дензитометрия и костните метаболитни заболявания. Целта ни е да развиваме една нова област в медицината, която е иновативна и за света. Новата област са костните метаболитни заболявания. Те са съществували винаги, но възможностите ни да изследваме костите са били много по-ограничени до преди 25 години. Приблизително 90-та година в света започва изследване на костната плътност с помощта на точни рентгенови апарати. В България започнахме тук, където се намирате в момента, от 1994 година, само с 4 години закъснение. Като цяло костните метаболитни заболявания, така най-известната от тях е остеопорозата, ние трябва да успеем по някакъв начин количествено да ги измерим. Практически бумът в областта на костните метаболитни заболявания дойде след като можеше да се изследва костната плътност. Това се извършва с рентгенови апарати, които имат изключително слабо лъчево натоварване. Примерно, едно изследване на костната плътност при нас е приблизително дава лъчево натоварване на 1/1000 от рентгенова снимка на бял дроб. Това не позволява да правим изследвания при деца. При децата имаме много малко остеопороза и други костно-метаболитни заболявания, но те пък са обикновено наследствени и са много тежки.